Най-издирваният наркобос в Мексико, Ел Менчо, беше заловен и убит след операция на мексиканските власти. Службите проследяват неговата партньорка до тайна среща, която ги отвежда до неговото скривалище. Силите за сигурност щурмуват имота и започва престрелка. В нея 8 членове на картела са убити, а 2 военнослужещи ранени. В настъпилия хаос Менчо и охраната му успяват да избягат, но след кратко преследване войниците ги откриват. Следва нова стрелба, при която военните раняват Менчо и 2 от неговите хора. Военните медици установяват, че те са в критично състояние и трябва незабавно да бъдат евакуирани с хеликоптер. И 3 обаче умират по време на транспортирането. За да предотврати ответни действия от страна на картела, правителството изпраща още 2500 войници, които се присъединяват към вече разположените около 7000 военнослужещи в щата Халиско. Смъртта на Ел Менчо се смята за един от най-сериозните удари срещу организираната престъпност в Мексико през последните години. Ел Менчо се превърна в един от най-мощните наркобосове в Мексико след ареста на Ел Чапо, бившия лидер на картела Синалоа. Мексико е сред домакините на световното първенство по футбол, което ще се проведе през лятото на 2026 година. За сега не е ясно дали ескалацията на насилието ще повлияе на провеждане на мачовете в страната. Ако се интересуваш от мафия и имаш криминален глад, абонирай се за мен, Престъпен свят.